Мале, що съм толкова бял, бе? Аз се питам обратното. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и с мен е господин... Абе, я си включи камерата всъщност. О? Сега се сетих, така ли не, че си тук? Чакай, къде отиваме? Добре дошли във втори епизод на Чочко Чарлз. Влака убиец. А, добре. Този път го казах правилно. Така да е, почти. Разбира се, предният път пръснахте лайк бутона, искам и този път да го пръснете, ако не Фокса ще ви пръсне вас, понеже е джихадист. Разбира се, ако сте нови в канала или не знаете неговия, ще го откриете долу в описанието или ще го има в заглавието с клюмбичка и просто може да го цъкнете. Предният път си пребладисахме влака, също така много от вас ми казаха, че битките ще стават все по-трудни. И най-вероятно ще се налага да хилвам влака дори докато се бия с него. Също с това е само. Най-вероятно ще се налага да го хилвам докато се бия и да гледам винаги да ми е хилнат на макс. Което значи, че да, ако всичко е точно, минахме тази мисия. Може ето тази да хванем. Така, пълен напред! Чу-чу. Не, Фокс, моля ти се, миналия път това нещо го изрязах от клипа, недей! Ще ти дам едно чу-чу на тебе! Само да не изпусна пряката. Движим се със средно бърза скорост. Ай, ама че ти оттам няма къде забиеш. Има, ще върна назад. 1000 IQ. Чакай, ще го... Не, зелен е, добре. А той между другото може ли да ме атакува? Ей, така, без мисия. Не знам. Ще разбереш. Значи може. За жалост играта се е направили твърде кратка от това, което видях. Принцип. Ето сега след малко ще трябва бия ръчна. Ау, не! Няма да мога да се върна. Аз това ти казах. Е, нищо, ще отида пеша. Той не може да дойде, докато не съм влака, нали? Не знам. Оле! Чуваш ли го? Чай, връщай се към влака! Тичай към влака! Няма, умрях! Тичай! За тебе ли? Да. Еми... Ти какво попита, че не чух? Защо съм толкова бавен? Колко скрап имам? Едно. Добре, след като вече атакува веднъж, не би трябвало втори път. Е, да. Нали така? Изпълнете за околаче. Ох! Добре, това не го очаквах. А той е влака на мен няма... А, не, и във влак има как да ми свали кръв. Тук има кутийка. Около, няма го. Взимай. Това е най-лошото, което може да стане? Да умра 1000 пъти, влака ми да изчезне, да бъде изяден, не знам. Възможно. Ето имам достатъчно скрап. Но може да стане по-лошо от това. Ми, нямам идея. Еми... Значи ще разберем. Освен ако не ми прат... Светкавица. Ох! Стресирам се! Това ли е това, което си мисля всъщност? Така... Имаме скрап, имаме двоетажно легло с жена. Това значи само едно. Това е тази женица тук? Не знам, ама мисля, че трябва да държи табела, че има нужда от помощ, но... Вятъра я е издухал. Ти си ли краставички? Какво? Искаш краставичка? What the fuck? Има само едно. Pickle cave! Не ми казвай, че... Pickle cave е... в нея. Не. Оле-ле, добре. Аз имам, да. Ще ти дам буркански сили краставички или други краставички.
И метал за награда. Къде е тази пещера? Айде! Отиваме да й събираме краставичка. И ще направим туршия. Опа! Още метал! Още? Плюс на едната награда, това ще бъде много добро. Така. Експлозиви? Фокс, това е за тебе. Още ми ги там, аз си ги знам. О, боя! Мога да го пребоеди само още един път. Тук нещо мърда. Това ще е готино. Абе, много изпъкващо ще бъде. Тук трябва да бъдат киселите краставички на жената. Последно зеленото не е изпъкващо. Е, в гора съм. Ау! Да, най- какво ми браво, става? Браво! Добре. Аааа! Брат, прави ги от първия път по принцип. Да, гледам. Да, ага. Така. Яба! Голяма е та краставичка! Вай! Окс, чули какво казах? Не. А, добре. Тук само че шепнеш нещо, но не разбрах нищо. А, добре. Трябваше ли да чум? Не. Заповядай този буркан. Да я изядеш. Не. Та е много... А, камерата ми зи. Оле, не! Това толкова грешно! Даде скраб! Колко? 48 имам, супер! Да, те направи милиардер! Почти! Като се сетим колко много гълта тоя влак! Опаля! Така, няма да го пребоядисвам. Скоростта е най-малко важна, това ми казаха. А. Така, че... Директно... Ето така. Идеално, демиджа ми е почти на макс, трябва да го сцепя. Опа! А, ние директно влизаме тук, идеално. Оне съм прикрит. Да. Така, тия моли да ги отворя? Не. Ама имам много скраб. О, да! Ще има тунинг! Добре. Нека огледам за още преди това, ако има. И след това мисията ще я започнем. О, вътре. Пак експлозиви. О, кръв! Тука някой е примрял. Не мога ли взема тия експлозиви и да го гръмна просто? Така, нека видя къде е мисията. Ми, тук някъде трябва да е. Ама... Горе, тело ти показа точно къде. Ааа... Мога да скача горе? Е, имаш стълби. Имам слаб на окото. Така. Освен, мога да направя един бърз тунинг само. За всеки случай. Демиджът му да бъде... Не, няма да бъде демиджът. Добре, армара. Къв си ти, бе? Този е като... От друг град, бих казал. Сисо, някаква мрачна обстановка. Да, изведнъж някакъв пис костюм. Welcome to Araniram, archivist museum person. Охо, здравей! Ай, брат ми, що имаш чайка на челото? Летиш ли с това? My apologies. I'm not the best with introductions, but I don't believe either of us are here for socializing. Разбира се, най-малко с тебе, Теодор. I just so happen to have a little business opportunity, if you're interested. Да? A very special little box of mine is in a rail car in the nearby canyon. Ooh. But the goons have set up a camp to protect that area. So be careful. The goons? Find the goons. Blue box and bring it back to me. Добре, си я кутия. I'll give you some scraps as payment. Да, всички плащате с желязо. Окей. Няма да видим къде е този каньон. Еми пак пеша трябва бягам натам. Крадем кутията и бягаме. Ач! Дали? А, кутията? Ами... Мисля, че трябва да го убиеш. А, мисля, че аз трябва първо да го убия. Горелката. Не съм на горелката.
Ай, горелката по-бавно убива. Е, и това върши работа. Е, да, ако го оцелиш. То се разбяга! Ако го оцелиш! Блядь! Е, блядь! Аз после да ти... ще го следиш ли? Свириш! Атака в гръб! Па! Да. Да, почти. А, what the fuck? Почти. Виж му маската. А, fuck. Ело? Ехо. То не му пука. Добре, просто изсичи към кампа. То не му... А, аха. Да, окей. Къде е тая кутия? Кутията. Вътре? О, а, а! Сигурно ме! Ох! Да. Реброто! Ох, другото ребро! Чай да видя за желязо. Ето тук има. Хе! Ау! О! Е, бе! Кай често, са, взел ли съм кутията или не? Моля ти, взел съм я. А, взел си я? Добре. Добре. Ох, отдъхнах си. За едно скраб загубих 3. Добра сделка направих, заповядай. Е, може да си да поча. Така. 39, идеално. Добре, бе, те прат буквално милиардър. Така трябва, готвят ме за финалната битка. Да, още едно ми трябва, за да вдигна армора. Няма ли откъде да изкопая тук едно само, преди да потегля? Да. Взимай лопатата. Ще изям? Май няма да има. Жалко. Добре, ами аз предлагам да се върнем назад и да хванем ето насам. Да. Към мисията за оръжие и другата такава. Така, айде да потегляме. Да. Ето, готово. Скраб. Добре, едно скраб. Още? Не. Ето. Още кръв обаче. Още скраб. Има брат, и той патека. Избил... Къде патека видя, бе? Е, надолу. Към кея? Да. Фул демиджа май бъгна преди толкото ме застреля. Я! Тук няма мисия, но ще съберем каквото можем. Дали няма мисия? Няма, няма. А, има! Бре! Добре. Не очаквах. Еми, така ли не... Така ли че съм дошъл? Капитан Джак Спароу. Той сигурно Саш иска да му намеря летящия холандец, като гледам как се е приготвил. Да, да, разбира се. Знам. Ми ти си дърт, нормално. Леле, събрал си всичко в този куфар. Той си има 2 чифта гащи и чорапи. Оу, дневниче... Разбира се. But you might manage with that train of yours. Да, разбира се. Супер. All the scrap metal I have. Just please bring the journal next time you're here. Добре, шефе. Къде е то дневник? Къде съм вратва? Добре. Няма да му го нося сега. Аз мисля, че няма и да си го получи. А, ох, помислих, че моят влак си е тръгнал. Виждаш ли? Зеленото върши работа като прикритие. Кажи ми, че това червеното е табела. Добре, табела е. О, не, това вече не е табелата. Не, ме, не, това е от звука на табелата спок. О, газ! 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 Не, стрей! Дай горелката, ще го правиш по-болен. Чакай! Ще го разкъртя! Да, да. Няма да го разкъртя. Сотрони. Гори! Гори, фада! Чакайте, оръжията са бавни, брат! Да, да, да. Това няма ти помогне. Леле, орях! О, това беше на 10%!
беги! Стрелай го, стрелай го, иначе няма се махне! Бам, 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 бам! И ти мисля, че стигнал там до където трябваше. Чакай! Ми... По ревора на съдбата, да! А! А! Да, съм го подбирал! Чакай, ще се върна! Ей, тази барака е! Мая кръпо свалих иначе! В принцип, да. Ама ще ми трябва определено мисията за друго оръжие. Са, та ли къща беше или... Не. И двете. И двете къщи. Да. Ох. На толкова малко бях останал човек. А, тук живее той, а? Ад. А, не. Чай, какво е това? Ултар. Тук ще е финалната битка. Да, в този ултар. Еми, къде е друга да е? Така, той даже си остава отворено. Я, чука на Тор. Вземи му чука, да. Къде тази бележка, бе? А? Под маст? Не. Няма? What? А, има друга стая. А-а-а. Добре, здравей, дневниче. Искаш ли водка да ти взема? Не мисля, че желаеш. Така. Виж, уиски няма да откаже. И ти няма да откажеш уиски, знам аз. Хората си мислеха, че на нова година си бил с мене. Ми викаха да ти скрия алкохола. Така. Да, аз съм Монстър Хънтър, здравей, Саша. I must know. Do you have any experience with ghosts? А, е сапа фасмофобия. Someone or something has been pinning exactly 16 drawings to lampposts in the water field every night. I don't know if I burned them, but as I was looking for them last night, I began hearing strange noises. Значи, освен чочко имаме и... Не знам аз какво. I found half of them yesterday because of the commotion. Could you go find the last date and bring them to me? Добре. Веднага. А! Еми, ще се върна да му дам на тоя това. Ще взема това и на тази ще го дам по-късно. Пейчва. Ау, трябва да ги търся. Прибих се. Да. What? О, не. А, ето първа. Е, това е лесно. Това са картинките на Чочко. На, да, на Чочко Чарлз. Чуваш и звуците? Леко. Holy shit! Ей, втора. Пожелавам ти късмет. Осем страници, не мисля, че ще бъдат много лесни за откриване в тази зона. Особено като духа читва. А, още една. Чакай, аз съм паркурист. Япа, спал на друг дух. Гледай, гледай. Това правят, лупър скача от всичко. Той мина напряко. Аз мисля, че бая тежко възнаграждение трябва ми направи. Айде. Лошо е обаче, че не са направили да мога да си огледам картинките. Би било интересно да видя какви са. Да. 4 от 8. What the hell? Ау. Ама те всички са верно може да зачаташ? Може, може, не знам. Това, обаче... Този е зад мен! О, е точно зад тебе! Аааа! Какво стана? What? Че съм събрал? Чай, то просто изкара. Да. Трябва да се върна. Я огледай хубаво! Коя част не съм събрал? Честно така, не знам, в началото има една. В принцип. Ето тук! Ето тук също има една. И още една ми трябва. И другата е в началото. Кое е начало? Да, това е картинка. Началото от към входа. Ти си на входа. Добре, оти тога нараво. Ява, демони! Другото ляво, другото ляво! Чакай! Ух!
Мог се хваща ме! Звучи ми като твой проблем, знаеш ли? Ето я! А! Добре, взимам. Дай, дай, разкараха се! А! Тоже! Е, аз мисля, че съм изключително близо и мога да отида направо пеша до нея. 120 метра. Здравей! Заповядай! Благодаря. 52, супер! Ох! Ле-ле, са ако дойде оня... Така, стигнахме до влака. Сега трябва да направим пълен назад. Да. През това време мога да апгрейдна малко. За препоръчване... Армъра бих казал, че много кръв ми сваля човек. Ето така. Буквално почти се апгрейдна на макс. Мхм. Що? Няма лошо. Е, да, да. Ехе, тъмън го оцелих. Айде, чиче! Аха, дали не съм гледал вътре? Аз си мисля, че всичките тия хора са виновни за създаването на Чарлз и в момента просто бягат от него. 42 скрап идеално. 42? Апгрейд на демиджа. И... апгрейд на скоростта. Едно на скоростта, да. Ей, така да има. Спорс. Добре сме вече. Даже идеално бих казал, ръчна. Аз съм по-бърз от влака, бе! Затова апгрейдваш скоростта. Каква нинджа ли имаш на табото? Къде, бе? Виж вляво! Това дървеното! Не, бе, на табото! А! Я, ба! Да, нещо такова! Базука! Базука! I've been wanting to see Warren's empire crumble for a long time. Добре, идеално. This puppy was a hell of an opportunity. Now that you're here, I need a few minutes to remove some safety features. Добре. While I'm working on that, why don't you bring that box of rocket ammunition back here from inside the bunker down the rail? Добре. А дали да не взема направо следващата мисия, защото има шанс и тя да ме накара някъде на тук да дойда. Така че... я по-добре да отида директно на там. Ама, на кой говориш? Ще се мютвам. Ама, не акшли на кой говориш. Това вече го чух този път. Тайна майна. Айде продължаваме. Така, къде му е входа на той? What? Аз съм слаб! Ми, не знам. А, ето е. Слаб ли си? Actually, слаб ли си? Слаб ли си? Виж ляво! Ох, да. Чука на Тор още един път. Здравей! Да, разбира се. I have a favor to ask. The breakers on the side of the lighthouse need replacing. Добре. I was recently attacked by Charles. Виждам. So I'm unable to do it myself. Споко ще помогнем. The breakers are in the nearby supply shed. If you go get them and repair the lighthouse, I can try signaling passing ships to come help us. О, супер! Once you finish, I have some spare scraps to give you. Разбира се. Добре. А къде се намира? Да. Аз затова ти казах дай по-добре да го направя, че ще бъде easy peasy награда. Така. Цак, цак, цак. Трябва да направиш подред. Изи, аз съм господ. Изи. Лили, това как се чува, брат? Аз съм малко ме изпоръчи. Почвам да бегам, бате. Давай бързо и да си хора, че Саша дойде. Да. Ще ни помогне, за да ни спотна там, а разбира се. Той Чарлз ще ни спотне. Той да не е сляп. Айде да потегляме. За да вземем таз базука, разклатия малко таз базука. Са, добре, с влака ще ходим. О, той лайтхаус се вижда дори на мапа. Ами, апгрейдваме. О, макс апгрейднат, ооо! Вече направо ще го пръскам. Ти не взе уепана? Е, чакай сега, отивам да го взема. Между другото, той би трябвало да вкарва най-много демидж. По мои предположения. Принцип, това е базука. Но ще стрелям много бавно. Динамит. Интересно. Мога ли да го взема аз?
Ти си имаш граден, бих казал. Трябва да взрива това, нали? Да. А! Съвет, не стой близко. Предположих. А! Да. Да, казах ти да не стоиш близко. Ми не бях близо. Сега... Не стой близко. Този път... Не стой близко. Е, маняк. Добре, окей, окей, стоя окей, на 20 км. Фоксът се захрани. О, не! Виж го! Това не е Чарос. Ага! Чарос ли? Това Чарос ли? Отиди вземи базуката. И след това стои при него. Давай бързо тази базука. Добре, мерси. Не знам какво ми каза, но мерси. Ще се взград. Да вземеш и другата мисля. Чакай да го мръдна малко. Хитваш да е Чарос. Не! Оп. Стоп! Скок! Газ. Горе. Чакай. Аз дирам за скраб първо. Айде, това сега ще бъде за другото яйце, нали? Я! Андрю Тейт! Да, само че след 40 години. Name's Greg, by the way. In case you haven't heard already, Warren, the mind boss, is keeping 3 monster eggs locked away. Да, знам, аз имам едното. We're unsure why he wants to protect the eggs. If they hatch, they would surely turn into monstrous creatures like... Ау, ужас! We need you to steal all... Знам. И да ги унищожим. Charles. So one of the eggs is in the north mine. Йоба! Ох, дано разклонението е надясно, за да не ми се налага да слизам. Ох, сега пак трябва да направя ръжби, нали? Май. Щеш да е готино, ако бяха добавили и... Виждам го. Виждам го. Така. Той ми даде ключ, не забравяй. Споко. Тръгнах да казвам нещо ли? Да. Еми, иначе съм изключил, докато го казвам, не знам. Кажи ми, че е на тук. Ами, реално да. Но мога ти кажа, че не е вратно, ще има още един човек. Който също ще е тук. А, карта. Някакъв остров. Да, чу да си кой ли остров. Да, чуваш ли го? Някой духа. Ръчка. О! Взимай! Надясно. What? Те дори не разбраха, че си тук. Да. Аха! Фокс! Аха, да. Давай. Пъти ме! Пърди се! Газ. Споко, не те отсали. Давай, тичи. Айде. Лека бълък. Доста е назад. Така не мога. Мисията мината успешно. Ами хора, успяхме да откраднем и второто яйце, остана ни само още едно, което ще бъде довършено следващия път. То направо ме пръсна. Та надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал и за канала на Фокса, който ще бъде долу в описанието или ще го, или ще може да го намерите в пинчето на заглавието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре! Няма да е днеска! Чакай малко! 1500 лайка и Чарлз няма да го виждате пак. Отказа се жената, отказа се! Той просто реши да намина от тук. Аз съм твърде добър вече за него. Чао, бълък!